Драги слушатели, както вече знаете, в клуба на ветерана към профсъюзния дом на културата на транспортните работници е уредена интересна изложба. Нейн организатор е секция Колектанто, колекционер към Българския есперантски съюз. Особено дейно участие в организирането на изложбата взе Георги Литов, секретар на секцията. Трябва да се отбележи, че другаря Литов, който е служител в електротехническата секция София, е ревностен колекционер и в изложбата се представя с богат материал. При уреждането на изложбата съдействие оказа и Вера Штайнер от железничарското есперантско дружество Просперо. На 20 януари се състоя тържество, на което присъстваха много отговорни дейци на Българския есперантски съюз, между които и председателя му Христо Горов. Тук бяха дошли и активисти на столични дружества, колекционери, гости, представители на профсъюзния дом на културата, на железопътното управление, електротехническата секция и други. Изложбата откри заместник-председателя на Българския есперантски съюз Петър Тодоров. За значението на колекционерската дейност на есперантистите говори председателя на секция Колектанто Димитър Денчев. Неговите думи напълно се потвърждават от самата изложба. На 38 табла са поставени изключително интересни и красиви картички, календарчета и филателни материали, събрани от цял свят. В изложбата участват 11 колекционери, между които такива изтъкнати есперантисти, като Никола Алексиев, Марин Маринов и други. Присъстващите на тържественото откриване разгледаха изложбата и наистина останаха много доволни. Мислите и чувствата, които вълнуват човек при посещението на изложбата, може би най-добре е изразила доктор Каменова от Републиканската обединена транспортна болница. В книгата за мнение тя е записала: чудесна изложба, може би единствена по рода си. Благодарим на организаторите за прекрасните мигове, с които ни дариха. Посетителя на изложбата за миг може да се разходи по нашата земя, а от сърцето му да избликне зов. Нека винаги бъде мир на планетата, нека винаги да има пролет